Здравейте! Днес е третия ден от творчеството на M-Art. Днес ще ви представим как се прави и декорира торта от картон. Ще ви представя необходимите материали, които са нужни за направата на тортата. Два цвета съм си избрала: картонени шаблони, хартиени цветя, перлички полусфери, кръгчета от Fields, ножица, лепило, топъл силикон и лента за декорация. Сега ще ви покажа как трябва да сглобим парчето торт. Тук има линии, които сгъваме по всички линии и сгъваме тортата, за да се получи едно парче. Ето така е полученото парче торта. Захващаме се вече с декорацията. Първо си изрязвам тези цветенца от телта. Три са на брой. Тях ще поставя ето тук. Сега ще ги залепим с топлия силикон. Ето и третото. Така, след това ще отрежа от лентата, която ще декорирам по този начин. От тук до другия край. Сега ще ви покажа. Толкова горе-долу е необходимо. Ще залепим пак с топлия силикон. Тук поставям само в средата топъл силикон. Е малко по-дълго изрязваме. И залепиме. Така. И този процес вече е направен. Сега следват кръгчетата от Fields, които ще поставя отгоре на тортата. Мисля, че толкова са достатъчни, за да не претрухваме.
Така. Сега е момента и на перличките, които също лепя с топъл силикон. Мисля, че е това. Нашата торта. Почистваме от силикона. Нашето парче торта вече е готово. Ето го и другият цвят от нашата торта. За него ще използвам друг цвят лента за декорация. Червена. Друг цвят от филцовите кръпчета. Същите розички и перлички. Ще аранжирам по абсолютно същия начин, както с предното парче. Ето го и готовото парче. Заемам се с останалите 10 да направя и ще ви покажа как да сгубим цялата торта. Ето и готовата торта. Използвах сатенена лентичка, за да завърша декорацията. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия.